Но аз ще кажа, вземи от това растение, сложи си го в чашата, която тя ще ти даде с питие и спи питието, то няма да ти подейства. Тези неща не може да ги направи едно високопоставено божество. А ми прави едно такова като Хермес. Той е такъв и ние ще се убедим още повече в това, че на него не се гледа толкова сериозно, колкото се гледа на големите божества. Ще се убедим в това, когато погледаме химна към Хермес, приписван на Омер. А да питам Еруса, да. Какво се случва с него? Тъй като в самото начало той беше там като нещо. Да, значи Ерус е много сложна фигура и затова той е обект на разсъждение от страна дори на философите. Ето, ние казахме по някакъв повод, че Платон посвещава цял диалог точно на Ероса, а на друго божество той не посвещава диалози. Ние няма да намерим диалог на Платон, в който се говори примерно за Зевс. Просто няма такова нещо. Нито за Атина, нито за когото и да било, обаче имаме диалог последно божеството е Ерос. И за Аристотел сме казвали как в метафизика той казва, ето не случайно Хезиод говори за Ерос в началото на Теогонията. Обаче Окун, който без съмнение обмислено подхожда към тези неща, Ерос не е представен така, е представен като спътник на Афродита и нищо повече. Значи като едно малко божество. А така е решил. За Хермес така, за Арес. Арес също е едно божество с много, да се каже, ограничена задача. Едно, че той винаги запазва една такава чуждост по отношение на другите, защото навсякъде Омер повтаря, че той е свързан с траките. И по-натък през цялата класика казва, той Арес е тракийско божество, той идва от севера. Той, да, така е, нали, той е някакъв трак. Разбира се, него почитат, ценят всичко. А той е някакси отвън. Той се подвизава на бойното поле. Гърците го имат предвид, могат да му принесат жертва, но те няма как да го ценят в никакъв случай толкова, колкото ценят Аполон, Атина или Хера по никой начин. Той е специализиран в войната. Той е просто бог боец и това е всичко за него. Значи специализирано божество, което казваме. И това се личи по неговите, се каже, авторитет и тежест в пантеона. Нещо подобно е с Хефест. Хефест е добре познат. Омер го представи още в първа песен, но го представи някакси шеговито, малко карикатурен, малко и по-нататък нерядко е така. Характерно е за Хефест, че той е грозен, което не се казва за никое друго божество. Да, той е грозноват и куц и обикновено е много мръсен, в което няма нищо странно, защото е просто ковач. Нали? Чист ковач не може да има. Но Омер обръща внимание на тези неща. Значи Хефест е един забавен за Омер литературен образ, и от друга страна специализирано божество на занятчиите. И това е добре познат, но не може да има такава тежест. И Афродита. С Афродита в случая е малко по-особен. Тя е божество на любовта. По Хезиод тя е много стара, защото произхожда направо от Уран. Направо от Уран. Тоест тя е някакси равна на титаните. Но все пак Омер я удържа и я представя не за такава нещо като титанка, а за дъщеря просто на Зевс и на Диона. Нали, тя по този начин е представена в Илиада. Но Афродита също е специализирана. Тя прави хората да се влюбват. И това е всичко. Нищо повече. Докато Хера, да кажем, тя разбира се занимава с брака, но тя е просто голямо женско божество. Това е главното за нея. Нали? Т.е. при нея няма такава специализация. А ето при тези четиримата, които сега споменахме, има.